Искам да направя едно нещо много ясно, понеже вече стана дума, но сякаш трябва да се повтори няколко пъти, за да бъде разбрано. Може би някои от вас са чували за руски учен Павлов, който обучавал кучета, като светне лампа и кучето свиква, че получава храна. Ние сме една такава лампа, за която и да е партия. Когато тя престъпи принципите на демокрацията, ние светваме. Едва ли някой от нас може да очаква подмяна на сегашната политическа система, партии, чисто нови субекти? Това не е реалистично. Дори промяна в изборните правила би смекчила проблемите, но не би ги решила изцяло. Затова ние не желаем да формулираме някаква бъдеща политика. Затова има политици, експерти, хора, които са специалисти в съответните области. Ние сме хората, които чуваме един певец да пее и да пее фалшиво. Едни музиканти да свират фалшиво или да свират съвсем други партитури от обещаните. Затова не е необходимо да си специалист. Това просто е елементарно усещане човешко. Затова нека какво ще следва после да избере българския народ чрез избори, ако този, който дойде след това, отново е ГЕРБ. Значи, ако те са си взели поука от това, че бяха свалени от властта, ако по правителния изпит са си го взели и почнат да управляват по по-различен начин, наистина демократично, ние няма да сме срещу тях. Нека спечелят БСП. Боже, не употребявайте тази дума. Не, говоря принципно, вие много добре ме разбирате. В случая ние просто очакваме от политиците да вършат своите ангажименти. Това е.